Здравейте, семейство! Весела Коледа! Ся подаръци! Това ще бъде мама, заповядай. Поро ще дадеме на малкия брат. А теб един същия да не се сърди на големия брат. And this one's for you. Време е да подложим семейството ми на вкусът на лава бер. Харесва ли ти? Бива всъщност. Мама пробва Xmas Magic. Вече си ги разменят. Actually, I like this one better. Добре, както виждате, цялото ми семейство си разменя в момента и пие от лава бер. 5 минути по-късно. Добре, той е готов. Тя е готова. Той е готов. Той е готов. Айде. Ще започнем с нашата бъдна вечеря. Мина 1 час откакто семейството ми пробва лава бер. Сега няма странични ефекти. Никой не е повръщал. Втори час откакто семейството ми пробва лава бер. Ситуацията се влошава. Все още не са повръщали, но не знам какво се случва. Всички се държат много странно. Никога не са се държали така преди.